Здравейте, приятели! Вие сте с епизод 2 от серията видеа, които подготвям за изборите през октомври месец 2024 година, които предстоят. Както вече многократно пъти казах в предното видео, ще продължа и да го повтарям във всяко едно нещо, във всяко едно видео. Целта на тези клипове и на този канал е да създаде по-голямо внимание на хората към политическия процес, по-скоро към изборния процес, да покаже на хората колко всъщност важно е те да гласуват, че е важно за тях и да даде поглед как е най-добре, каква заинтересованост трябва да имат към политиката, дори да не са с ярка политическа насоченост, не са са аполитични, така да го кажа, то да направят необходимия прочит, да потърсят своята информация, да направят необходимия избор, който е най-добър за тях личен и съответно да гласуват, защото, както казах, по този начин човека развива чувство, че е гражданин, че е част от общество, че той е отговорен за развитието не само на себе си, на близките си, на семейството си, както в момента повечето хора са затворени в един балон и се борят само за този балон, ами когато почувстват отговорност и към обществото, то това е добра стъпка в посоката да се изгради едно гражданско общество, което ще бъде развито с поколенията напред за в бъдеще. През първи епизод разгледахме тези две социологически проучвания, които вече излязнаха, направени с допитвания преди началото на предизборната кампания. И също така разгледахме кои партии имат качени програми в онлайн пространството и кои имат, така да се каже, споделени намерения за тяхното управление, визии. И за днешното видео съм подготвил да започнем да разгледаме програмите или информацията, която е налична за тях. Една по една почвам да ги разглеждам подред. Може би на някои от тях ще има допълнително видео, има доста материали и в зависимост от това какъв е интереса, но все пак за други пък няма никаква информация, но все пак съм длъжен да покажа дори и това, защото идеята на този канал е не да говори за една или друга партия, а за да говори като цяло за политическия процес и какво предлагат различните партии, за да може човек да получи този поглед над нещата и да мисли по друг начин, когато решава да направи избор в изборния ден. Както казах, почваме ги подред. Първата партия е ДОСТ. Отворих предварително линковете, които се опитах да намеря, че са свързани с партията. Всъщност вече казах, че самата партия няма сайт. Има някакви социални мрежи. Ето това е Facebook страница с 3000 и не може да се отвори тази Facebook страница. Може би това е. Ще се опитам да вляза пак. Някакъв проблем с линка. Не знам защо
знака. Превода стана на сръбски, но не е това въпроса. Както виждате, тази страница има 3400 последователя, но няма никакви постове. Това е партията, която за мен лично би трябвало да предизвика интерес дори в разследващите журналисти, също така и органите. Значи това е партия, която няма никакъв а, интересно е, че тук всъщност сега виждам, че сайта към тази социална мрежа на DOST води до сайта, който е BGEU, който всъщност, както видяхте, Калин Стоянов, това е на Делян Пеевски сайта. Много интересно. Значи тази партия няма никаква информация, няма никакъв сайт, т.е. дори в социалните мрежи няма информация за тази партия, някакви интервюта. Виждате, това просто е регистрацията. Тук показвам кога е основана в Википедия. Това просто са линкове за трупане на импресии в различните медии, както виждате. Да, тук просто е спомената. Да, това беше много интересно. Всъщност се опитах да проверя дали доста са участвали на предходните избори 2024. Нямам такъв спомен и тук не ги откривам, но вероятно да са били част от някоя коалиция, просто тук да не са били като партия, ами част от коалиция. Но както виждате, вече е минала една седмица, даже и повече. Значи изборите са на 27 октомври, само да видим календара. Ам, 25 са жребите. Приемането. Мисля, че от 25 септември почваше кампанията или 26. Тоест е минала една седмица. Минала една седмица от изборите и тази партия няма абсолютно нищо онлайн. Няма никаква информация. Няма интервю до момента, дори и от безплатните в тези, които са с регламент в националните телевизии или радио, няма никаква информация. Много ми е интересно. Иска да видя точно дали са участвали в предходните избори. Моля, пишете в коментарите дали са били част от някоя коалиция, за да проверя какви гласове са получили, но много ще ми е интересно те колко гласа ще вземат и още как са взели подписите си за участието на тези избори. Това е относно ДОСТ. Следващата е Глас народен. Така. Глас народен имат социална мрежа. Тук са линкове в различни медии по същия начин, както имаха ДОСТ. Това е техния сайт. Доста, както виждате, не е обновян от 2023 година. Дори последните избори въобще не е имало апдейт. В сайта им, както вече споменах предходния път, програмата им е свързана само единствено с фатална грешка. Много нарицателно.
друга информация няма в социалните мрежи от, да кажем, последните няколко седмици, освен някакви постове като за социална мрежа, има информация за това, че има решение на ЦИК, че партията ще участва. Това пак е социална мрежа и има някаква анимация или карикатура. Може би карикатура не е правилен избор, но да, има някаква комикс анимация за реклама на партията на 25 септември и на 26 септември един друг доста хубав колаж за бъдеще без боклуци. Това е единствения, поне който съм намерил онлайн, единствения материал, свързан с партия Глас Народен. Да, това пак са само линкове. Имате YouTube канал, който не е активен от поне година. Тоест, пак говориме за една седмица в предизборна кампания. Предполагам, че Глас Народен и ДОСТ са се фокусирали изцяло с работата на терен, са близко до хората, спират ги на улиците и по този начин ги търсят като гласоподаватели. Исках също така за тях да видя каква е била изборния им резултат от предходните избори сега през юни месец. Има 4560 гласа. И честно да ви кажа, това за мен не е правилно. Разбирам хората, които гласуват протестно, които нямат за кого да гласуват, но не разбирам в случая за какво се гласува. И дори не разбирам човека, седящ зад Глас Народен, ако има някаква кауза, то сигурно си има други начини за да направиш добро, някаква социална дейност и активност. Със сигурност, явявайки се на избори и взимайки 5, 6, 10 хиляди гласа, лично за мен това са загубени гласове, след като дори и, както виждате, тук няма дори обещание. Значи тези гласове гласуват общо взето за нищо. Това лично за мен е вредно за изграждането на политическата култура и за обществото като цяло. Да, може да нямате избор за кого да гласувате от всички тези 28 партии и коалиции. Съгласен съм. Може да не чувствате, че никой от тях ще бъде, останалите 27, разбира се, че не сте представени от останалите 27 партии, но ако смятате, че този човек ви представя, тази партия ви представя, то имайте изисквания към него. Под този пост с 43 лайка, с някаква доста черна визия, как ще се изчистят боклуци и така нататък, питайте как ще ги изчистиш тези боклуци. Какво означава да изчистиш боклуци? Кои са боклуците? Това е много хубав въпрос. Ако ще се чистят боклуците, кои са? Нека да се знае кой той визира под боклук. Как точно ще го изчисти. Нали, трябва да има някаква рамка на това, за което гласувате. Тоест, нека може би го чувствате близък като човек, като само той може да ви представлява, различен е от останалите политици, да, няма лошо, но задавайте тези въпроси към този човек.
какво точно обещава с тези постове. Нали? Нямам против да се гласува за когото и да било. Имам против, когато нищо не се предлага на хората срещу тези гласове. Както казах, 6560 гласа не са малко. Всеки един глас всъщност е важен. Въпросът е, тези 6560 гласа, ако симпатизират на този човек, чувстват се, че той ги представя по най-добрия начин, нямат представителство в нито една друга партия, за нито един друг човек, то поне е важно тези 6500 човека да седат тук отдолу и да питат какво се случва с образованието на децата ни, какво се случва с здравеопазването, какво ще се случи, ако щете дори и с субсидията, ако вземете такава. Как ще се развие партията, за да следващия път да от 6000 гласа, следващия път да има колко са 1% с 25 000 гласа. Нали? Ако симпатизирате на този човек, питайте го, добре, как ще се стигне до 1%? Мисля, че беше границата за субсидия, за да се вземе субсидия. Като се вземе тази субсидия, как ще се изгради структура на тази партия, така че след това да мине на 99 000 гласа и да са вътре в парламента с 13 депутата. Като с 13 депутата какви ще са предложенията, какъв ще е подхода към останалите партии, за да бъде дефиниран и изчистен боклука. Това е важното. Това е смисъла на нашия канал. Да може да изгради в хората, независимо за кого гласуват, да те да бъдат към критични, към това, което им се предлага, независимо дали го харесват или не, дали чувстват, че имате алтернатива или не. Това е техния избор. Просто бъдете критични и изисквайте, защото, както казах, тези партии, тези хора се борят за вашия глас. Вие сте силата, не обратното. Това е относно партия Глас Народен. Следващата партия е Социалистическа партия Български път. Отново на техния сайт ще го разгледаме в момента и има само линкове към сайтове, които просто споменават тази партия, т.е. няма вътре интервюта. Тук намерих на Facebook страница, в която има общински съветници на Български път в Хисаря, която е от 2019, не е актуална. Така, относно тази партия, от програмите ще отбелязал съм тук, отбелязах сайта, че е доста интересен, но всъщност тук има така наречените намерения на самата партия, които са отбелязани. Ще ги споменем, те са, виждате, няколко изречения. Пак лично мнение, това не е достатъчно, за да накарат която и да е партия да накара да бъде гласувано за нея. Това може да се напише между 3 и 4 минути. Нали, вече има изкуствен интелект, който даже ще го напише по-добре за под минута. Когато някой се бори за вашия глас, изисквате от него повече, отколкото например тази партия предлага. За какво се борят? Нали, но поне както казах, те нямат платформа, нямат програма, нямат и, така да се каже, точно тези тип намерения, но имате тук няколко реда, където може да се разбере за малко или много за посоката на тази партия и каква всъщност е тя. Основните точки за нея са държавни банки, държавни предприятия, държавни застрахователни дружества и външно-търговски.
активна политика на държавата за разкриване на нови работни места, включително чрез нейните собствени предприятия. Тоест, те ще, поне това, което аз разбирам от това изречение, че те ще създават държавни предприятия, в които ще откриват работна ръка, и също така, може би ще работят с частния сектор, ще го дотират по някакъв начин да отваря нови работни места, като сами разбирате, че това въобще не е актуално. В момента безработицата е на сравнително ниско ниво. Честно да кажа, не съм проверял каква е в НСИ, но безработицата е на ниско ниво и всъщност даже има глад и недостиг на работна ръка в повечето отрасли, особено в големите градове, даже и в малките. Също това е нещо, което е много неактуално. Може би това е писано преди много години. Отмяна на режима на колониалния валутен борд, т.е. те не само са против еврото, ами и против валутния борд. Нали, може да се направи това заключение. Запазване на българска собственост на земеделски земи. Това е интересно как би се направил. Може би някакъв закон за протекционизъм, да не могат чужди компании да купуват, но чисто замислете се, всички чужди компании, които оперират в България, всъщност имат български дружества. Нали, въпросът е как ще се спре едно българско дружество, което е управлявано от чуждестранна компания да купи земя. Това е интересно. Сближаване на България с Русия и създаване на общ безмитен българско-руски пазар. Поглед към 30 години назад. Извеждане на българската държава от военните структури на НАТО. Ето това също е много показателно. И преговаряне на членство на България в Европейския съюз. Тоест, против еврото, приемане на еврото, против НАТО, предоговаряне на членство Европейския съюз, сближаване на България с Русия и безмитен българско-руски пазар и държавни предприятия. Нали, сами може да на база на тези bullet points може да направите заключение какъв тип е партията. Те заключават, че тези политики, с прилагането на тези политики, че това е българския път за социално-економическо развитие. Българският път означава възстановяване на економическата и геополитическа независимост на българската държава. Българският път означава възстановяване на економическа и геополитическа независимост на българската държава. Прочитам го втори път, за да направя паралел с сближаване на България с Русия и създаване на общ безмитен българско-руски пазар. Тоест, тяхната теза е, че трябва да излеземе, т.е. да предоговорим членството ни в Европейски съюз, да излеземе от НАТО, да скъсаме с валутния борд, като това е нашия български път, но същевременно да сближиме България с Русия и да създадем общ безмитен български пазар. Ако предоговорим европейското, изолираме се с излизане от НАТО и с чупане на валутен борд без твърда валута, но същевременно имаме безмитен общ пазар, руски пазар, мислите ли, че България ще има геополитическа независимост? Тя ще е по-зависима от всякога, просто ще е от една държава. Нали, това е лично моя прочит между редовете. Разбира се, всеки може да го тълкува както си иска. И това общо взето са целият текст. Както казах, тази социална мрежа не е... За председател на нови общински съвет в Хисаря. Това не съм го гледал предварително, но от 8 години назад, но има някакво интервю с човек, който е председател на общински съвет, т.е. свързан с партията. И с това може да приключим относно Социалистическа партия Български път. Това е единствената информация, която може да бъде намерена.
Моля, ако имате някакви... Всъщност това ми е много интересно. Ще съм благодарен. Напишете като коментар, ако имате и те изпратите снимки на част от тези партии, за които няма никаква информация онлайн, то да поне да видим сниман флаер, плакат и въобще някаква информация за тях. Ще ми бъде много интересно. И третата партия за днес, т.е. четвъртата, която ще разгледаме, е партия Величие. Както казах, тя е лично за мен е доста интересна партия. Интересно от гледна точка на това, че има различен подход като политическо развитие. Има много слухове, видя какво се случи в последния парламент, почти веднага се разцепи групата. Доста интересно за мен беше реакцията на другите партии към нея. Откровенно на образен език и другите партии я биеха като конкурент, тези, които са с по-нисък процент, а пък по-големите игнорираха и лично за мен това беше видимо като страх, защото може Ивелин Михайлов да е следващия Слави Трифонов. Казвам го абсолютно сериозно. По нищо не се различават лично за мен, като послания, като всичко. Даже бих казал, че Величие в момента, поне това, което виждам, имат, така да кажем, в онлайн пространството, може би са най-силни. Не съм прегледал всички партии от листата, но до момента те имат така доста методично присъствие, доста методични постоянни споделяния в социалните мрежи и много голямо обикаляне по страните. Значи те обикалят по страните много преди началото на кампанията. Сега няколко думи за тях. На интернет страницата им, всъщност, освен общи статии, поне като за начало, има един клип за какво се бори Величие. Може би звука беше малко небалансиран. За енергийната независимост на страната да изградим АЕЦ Белене. За силна икономика с модерни железници. За възраждане на земеделието. За модерно образование и достъпно здравеопазване. За законност и справедливост за всеки българин. За да направим България най-доброто място за живеене, гласувайте за партия Величие с бюлетина номер 4. Купуването и продаването. Виждате, че коментирай ги в предното видео, това са възможно най-общите и популистски приказки. За съжаление нямат споделен онлайн материал друг. Ще се радвам да ме опровергаят и да качат такъв. Законност и справедливост за всеки българин. Няма партия, която да каже нещо различно. Въпросът е как ще бъде постигнато това нещо. Модерно образование и достъпно здравеопазване. Всеки го желае, всяка партия ще го каже. Пак въпросът е как това ще бъде направено, каква е дефиницията на модерно образование, каква е дефиницията на достъпно образование, достъпна медицина, здравеопазване, възраждане на земеделието, също доста обща приказка. Всички партии са за това, т.е. от този клип до момента, ако вървим отзад напред 20 секунди, 4 или 5 послания, ако няма емблемата на Величие, може да е рекламен клип на всяка една партия. Това лично за мен е интересно. Силна икономика с модерна железница. Поне до момента не съм чул пряко прокламиране за железница. И също те твърдо, това им е още от текущото правителство, 50-то правителство, те са с позиция за изграждане на АЕЦ Белене. Това беше при преговорите на третия мандат с ИТН
Всъщност те искаха да говорят дали по тази точка имат допирателна и ако нямат, то ще не искаха да обсъждат каквото и те е с ИТАНА, така че най-вероятно това ще бъде и тук го има в предизборната кампания като важен мотив. Тоест това ще бъде, може би, тяхната червена линия при преговори, когато влазнат през следващия парламент, ако влазнат. Смятам, че ще влазнат. И това е единствената информация, която те имат на сайта си. Доста постно. Бих казал, това са статии, които са от 2023 година, но всъщност в ресорите аз взех малко част от тази информация. Ще я видите в файла, в който следиме партиите, примерно за транспорт, енергетика, добавих от външна политика всъщност. От външна политика добавих за това, че те са против излизането на България от НАТО, от Европейски съюз. Това не е част от тяхната програма, но това е тяхно твърдение от сайта им, което е направена статията на 1 юни 2024. Но те нямат, както казах, програма. В сайта им няма нищо по-детално, но те имат много социални мрежи. Това очевидно може би е техния официален канал. Този канал е използван от предходните избори, т.е. с доста повече последователи. И наблюдавайки го, точно затова смятам, че те ще бъдат следващата изненада. Ще си направя труда един епизод да сравня и това нещо, но определено те имат гледания. Те правят наживо част от видеята си, в случая тези срещи, които правят в различните градове, което разбира се помага на алгоритъма на YouTube да имат повече гледания и повече хора да виждат видеото, но въпреки това, че те и правят необходимите неща, алгоритъма да ги подкрепят, те имат много голяма гледаемост. Тоест имат много голям интерес. Имам предвид, че имат по-голям интерес, отколкото мисля, че клиповете на Продължаваме промяната, да, България. Не съм сигурен, ГЕРБ, ДПС също от големите партии. Не мисля, че има социални мрежи, които са с по-добре развити канали, с толкова гледаемост. Точно затова смятам, че те ще бъдат изненадата. Със сигурност ще са вътре. Може би ще имат повече и от БСП, и от ДПС. Едно или две. И социална мрежа имат, в която също качват техните видеа от различни срещи с хората. Тук имат само 10 000 последователи, но направих си труда от едно от видеята, които може да видите този работен файл в описанието на клипа в YouTube. Както казах тук, освен че ще добавям по различни теми, какви са изказванията за всяка една от партиите, за да бъде ясно коя партия е за, против НАТО и Европейски съюз, въпреки че това като цяло, ако се замислите, е доста безумна политическа теза, особено предизборна. Това са международни договори, приети преди много години. Разбира се, в момента ситуацията е такава, че много променлива, така да се каже, за всички членове на НАТО. И да, това трябва да бъде дискутирана. Също така Европейския съюз минава през определен етап. Има доста последствия от COVID, от войната в Украйна и така нататък, но въпроса и въобще риториката на партиите преди предизборна кампания не трябва да бъде за външна политика за и против НАТО и Европейски съюз. Договори сключени преди много години, преди тези партии да бъдат създадени въобще. Ами може да бъде дискусията
ролята ни, ролята на страната ни, участието ни, какво точно ще бъде ролята на България в НАТО, ролята на България в Европейски съюз, какво ние може да извлечем максимално от нашето участие, спечелим договори, каквото и да било. Тоест, записал съм против излизането от НАТО и ЕСЕ, защото всъщност това, както казах, има такива теми на разговор, но като цяло за мен е безумно в тази година това да е тема за разговор между български политически партии в България през 2024 година. Така, както казах, освен, че ще има различни, тук попълвам информация от различни интервюта и информация намерена в сайтовете на тези партии, така ще има и за повечето партии, както казах, за малките доста глас народи и така нататък няма да имат такива. Тук отбелязах, съм събрал информация, клипчето, което тук що гледахме заедно, за какво се бори Величие, какво е предназначението и целите, които те са дали в сайта им. Аз направих един скриншот тук. Общи приказки. Републиканско устройство, държавата, свобода на словата. Това е нещо, което ми хареса. Всъщност това търсих, кое е по-различното от клишетата и баналните приказки, които може да намерите на всеки един сайт от тези партии, нали, като засилване авторитета на държавни институции на основата на реално представителство на волята на народа, защита на тези ценности и така нататък. Нещо, което ме впечатли, написано пред тях, изграждане, и това всъщност е темата и името на този канал, в който гледате клипчето, изграждане на силно гражданско общество като партньор и коректив на държавата. Това е всъщност и моята мисия с този YouTube канал. Аз искам точно това, да помогна с каквото мога за изграждане на силно гражданско общество, започвайки от това да имат по-голяма политическа култура и политическа критичност, да имат по-голяма критика към политиците. Модерно пазарно стопанство, социална политика, която защитава живота и здравето на населението. Разбирате, това също е напълно обща приказка, клише. Това всъщност засилване на ролята на местното самоуправление и балансирано развитие на всички региони в страната. Това всъщност е хубаво нещо, което повечето партии го използват също като клише. Ходейки във всички райони на страната, те обясняват как те искат да ги развият, да ги направят центрове, да отворят работни места и така нататък. Гледайки такива срещи с техни не гласоподаватели, но да, техни последователи, включително и в това интервю, в което ще оставя линк, те говорят за това, за засилване на ролята на местното самоуправление. Даже беше описан определен план, имат програма за засилване на селата. Но това са общо взето общи приказки. Както казах, две неща ми харесаха и то защото съвпадат просто с моята визия. Всичко останало е нещо, което всяка една партия има на техния сайт, не е по-различно. И това, както казах, е някакъв вид визия и ценности. Въпросът е как ще бъде постигнато това, как ще бъде постигнато. Всяка една партия трябва да може да отговори на това, как ще защити тези ценности преди да влязат в парламента. Ако влязат в парламента, но с 15 депутата, 20, ако са част от управление, ако са в опозиция и така нататък. И тук извадих част от обещанията. Те са от този линк, който е тук. Това е среща на
Евлин Михайлов и няколко други човека, които са най-вероятно от техните листа за София. Ето виждате, даже има и страхотен. Нещо, което прави впечатление за тях е не само, че имат много гледания, нали? Това не знам дали може да се манипулира или не. Фактор означава много. Също така, това, че са наживо допринася за това нещо, но може да ви направи впечатление, нали? Говори се, че има тролски, особено сега преди избори, и аз имам наблюдения над видео клипове с политическа насоченост за различни партии. Мога да ви кажа, че последно време, в началото на предизборната кампания, активността на коментарите стана много по-голяма под клипове, които са с интервюта на хора от различни партии, водещи партии. Прави впечатление на техните клипове, че не само има коментари. Знаете, че може 10 акаунта, създадени от някой, да напишат 100 коментара отдолу, което да създава впечатление, също да вдига и рейтинга на видеото, да стига повече хора, но виждате, че много голяма част от тези коментари имат и много голям брой лайкове, което също е показателно, че това голяма част от тези хора са реални. Но да продължим. Както казах, тези извадени точки са от това интервю, не интервю, а среща с избиратели в София. То започва някъде около минута и 17, ако не се лъжа. В смисъл, в този момент започва, когато започва да се говори за на земята. За самата програма. Основните неща са, нали, малко, нека да бъда максимално позитивен. Има доста популистски неща. Все пак трябва да съм и реалист. Започва се с това България да не е буферен център за емигранти. Ще ги видите, снимките наистина печелят 100 точки. Не знам кой е дизайнера, но са много въздействащи. България да не е буферен център за емигранти, разбирате, това звучи страхотно. Не е казано как точно ще бъде, съобразено ли е с договорите, които има сключени като част от Европейския съюз и така нататък. Това просто е намерение, пожелателно мислене. Сигурност по границите също, нали, е добра посока. Важно нещо е, особено за влизането на страната в Шенген. Всъщност не беше споменато като фактор, беше споменато само, че те са за увеличаване на сигурността по границите. Пак не се разбра как ще се стигне на това нещо. Относно инфраструктурата имаха няколко неща. Завършване на магистралите, нов мост в Русе с Румъния, магистрала между Русе и Варна, която да задвижи, да увеличи туристическия поток от румънци към нашето море. Ето тук, може би са малко дребни, но това са снимки от презентацията, която беше показана по време на тази среща. Тук виждате вдясно са различните слайдове, които те даваха. Очевидно имат такава презентация, която те ползват на срещите си, но не са я качили на сайти. Ако я намеря, ще дам линк и до нея. Но виждате, искат да има директен път, освен магистралите, да има директен път от София до Търговище, също така и към северо-западна България. Тук имаше едно лирично отклонение да могат софиянци да отиват на лечебно спа. Това е фокуса, както казах, втори мост на Русе с Румъния и магистрала Русе-Варна, за да може да засили туристопотока в Черно море. Нали, разбирате, че всичко това са много дългосрочни планове. Дори не са за един мандат. Но все пак са намерения. Както казах и в клипчето, те споменават и говорят за модернизиране на железницата. Това също е важно.
тук са го отбелязали. Не беше съобщено, имаше някакъв пример за това, че въпросният Ивелин Михайлов е разговарял с някакви хора, които си имали проекти, но те били изгонени от държавата, т.е. не беше казано как ще бъде постигната тази модерна железница, откъде ще се намерят пари, ще бъде приватизирана или по какъв начин. Не стана ясно. Стана ясно, че те искат модерна железница. Следващото нещо, което е като bullet point от тях е развитие на туризма. Впечатляващо беше това, че те искат да има стандарти на обслужване в туризма и проверки. Съответно, ако един хотел не може да спазва тези стандарти, да бъде принуден да си продаде бизнеса, естествено, на пазарна цена, но един вид държавата да може да контролира това нещо, защото туризма е национално богатство и съответно държава да печели от това. Мисля, че точно е това искане за ефективност при обектите е това, което тук ще обясних. Нови подпомагащи туризма пътни артерии в цялата страна. Няма да казвам колко детайлно е това. Относно здравеопазването имаха отделен слайд, но всъщност те повече говориха колко зле са нещата в момента за здравеопазването. Ето това е. Сравнение през 1991 година каква е продължителността с 2024. Малко е дребно, видях още докато го правих, че не се чете, но съжалявам за което. Както казах, това са само черни статистики, за да се покаже колко зле е в момента. Не разбрах какъв е плана. Ето тук има също доста така впечатляващи снимки. Имаше споменато това, че желаят да привличат лекари от чужбина, че ако страната бъде с добър стандарт на живот, лекарите сами ще идват и ще живеят в България и ще имаме добро здравеопазване, ще може да привличаме добри лекари. Това относно здравеопазването. Относно, така да се каже, екологията, имаха 3 неща: спиране на масовата сеч в гората, карта за незаконните сметища и спиране на ветропарковете. Те имат лична битка с това нещо, което е публично известно. Относно малките райони, също така беше обещано за развитие на земеделието. Не видях конкретен план точно какво, но беше обещано, че ще има напояване за всички земеделски земи. Програма за заселване на селата. Това лично за мен стана интересно. Беше даден някакъв пример, но самата програма не беше посочена и показана. Как програмата за заселване на селата всъщност е да привличаме млади хора, които са да идват чужденци, които да идват да живеят в България, нещо като IT Hub да се случи. Ето мисля, че тук също е отбелязано като отделна точка. Те ще им бъде предлагана, т.е. селските къщи ще бъдат ремонтирани, изкупени и ремонтирани от частни лица. Съответно на тези IT-та от чужденци ще бъде предлагано да ги заселят, да живеят там за без пари и да гледат продукция, но може би бъркам, смесвам две различни теми, но беше даден така малко наивен пример и нищо конкретно всъщност как може да се реализира тази идея, каква е програма за заселване на селата. Казаха, че ще подкрепят закон за личния фалит, което е важно относно тези закони, които са необходими за евросредства, които в момента отлежават и могат да бъдат загубени. Твърдо за изграждане на АЕЦ Белене, вече отбелязахме това. И запазване на ТЕЦ Марица комплекса, това са в част енергетика. Относно образованието имаше споменати някакви лични примери за обучение, как можем да обучаваме хора от Африка, съответно да имаме
развитие на външна политика, обмен с африканските страни. Интересно беше предложението им за изграждане на Financial City, да има младите хора достъп до капитал. И всъщност това, което и аз повтарям в този канал, основният въпрос е, когато някой ви обещава нещо и говори някакви общи приказки за добро образование, за защита на национално достоинство и така нататък. Въпросът е как ще се направи. В случая всички тези неща, 90% от тях, даже бих казал всички, не беше казано конкретно как те ще станат. Беше интересно, че той сам го каза това нещо. Не каза как ще бъдат, нямаше детайлно обяснение как ще бъдат реализирани, но искам да чуете какво Всеки точно каза. един, който ви обяснява, понеже с господин Стоименов говорихме с политически ръководители на други формации, те казват, ама вие нямате ясни тези, нашите тези са да увеличим примерно еди какво си 100%. Аз казвам, добре, откъде ще вземете пари? Как откъде? Каза, от бюджета заем ще вземем. Добре, ще вземете заем една година, втора, на третата, като фалира държавата, хората няма да вземат нищо. И те казват, ами какво да направим? Дайте да си използваме държавата да изкарва пари. Нашата държава може да изкарва много пари, пенсиите да са достатъчни, всички разходи да се покриват и най-важното, българите да не искат да напускат държавата, а напротив, да искат. Да. Разбрахте каква беше основната идея. Всъщност той казва, че оспорва програмите на другите партии, защото те са изградени на база това, че пари ще бъдат взети от бъдещи кредити. Но всъщност за нито една от тези точки, които звучат много прекрасно, някои са общи, не беше казано как точно ще бъде постигнато това нещо. Дори в момента в този клип държавата може сама да изгради тези пари, да изкара тези пари. Страхотно е, но нека да се чуят откъде е, защото знаете, има държавен бюджет, който е в момента. Ако иска да се обнови изцяло, например, ЖП транспорта, то трябва да се налеят милиарди там. Тези милиарди трябва да бъдат взети от друго перо, за сметка на друго перо, и което примерно ще забави капиталовото инвестиране, което ще забави развитието на нови средства. Тоест, човек само го дава като пример, като усмиване на останалите партии, че не казват как освен с заеми. Всъщност нито една от тази точка не беше обяснена как точно ще се случи. Ясно е, че при предизборна кампания срещите не могат да са около 12 часа. Повечето хора не ги интересува и детайли. Затова може да има на самата среща да бъдат обяснени общо нещата, но да има ясно разписано детайлно как точно това би било постигнато. И всъщност какво още остана? Да ви покажа от това. Има няколко, както казах, лично за мен доста популистски, дизайнерски слайда. Какво е БДЖ сега и какво ще бъде с партия Величие. Тук имаше обещание, да, всъщност, и на няколко пъти беше казано, и в слайдовете го има. Както виждате, това са обещания за осветяване, не за промяна. Т.е. те ще осветят ЖП транспорта, междуградския транспорт, авиацията, унищожаването на горите и енергетиката. И всичко, което се горят незаконни отпадъци, което е хубаво като цяло, но тук става въпрос за обещание за осветяване. Също виждате как тук има смазани коли, дупки, кратери и тук вече всичко е наред. Славно минало, светло бъдеще, просто разрухата в запазването и гърба на тази жена. Ето тук няма ляво, няма дясно, всичко е величие, всичко е в центъра. Ето този социален живот. Какво се случва сега, какво ще се величие. Много идейни са, много красноречиви.
Да, и това са общо взето за опазване на горите. Споменах за модернизиране на спиране на масова сеч, създаване на карта всички незаконни въглища, за водните богатства, осветяване за унищожаване на водните рибовъдни стопанства, български храни за хранителната независимост, продължаване изкупуване на храни от български производители в рамките на 80 км от големите градове. Това също не знам как точно би било реализирано. Напояване на всички български земеделски земи. Да, това го споменахме. Връщане на 200 хиляди български семейства. Страхотно ще бъде създаване на добри предпоставки за увеличаване на населението. Ето, това е доста обща приказка, без никаква конкретика, която всъщност може да е необходимо около 15 години това да се случи. Един такъв план, особено свързан с увеличаване на населението, с демографската криза, трябва да е детайлно разписан за 20-30 години напред. Разбира се, нещо, което е много важно, което казах тях за АЕЦ Белене. Това ще е според мен тяхно условие за правителство да подкрепят. Законност и справедливост, доста общи приказки бяха казани. И да, и ситито. Достъп на капитал до всеки един човек. Това също звучи добре. Важното е как ще бъде обещано. Мисля това да бъде и краят на това видеото. Също стана може би по-дълго, отколкото очаквах. Те са само 3 партии. Партия Величие специално има доста материал, който може да бъде обсъждан. Партията е интересна. Бих казал, определено е конкурентна. Различна е от всичкото говорене на другите. Бих я класифицирал малко като популистка партия. Силно ще бъде изненада. Тоест свършихме с 4 от партиите. В следващия епизод ще покриеме следващите. Както казах, за някои от тях ще има малко информация, ще сме по-бързи. За други ще отделим повече. Най-вероятно може да направим още един епизод за Величие, ако има нова информация по време на кампанията. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се видеото ви хареса. Харесайте го и се абонирайте за канала. Споделяйте го. Желая ви лека вечер.